Развива маркетингът след Фейсбук революцията и кои са начините за успешно фирмено представяне в социалните мрежи? За това ще говорим сега с маркетинг менеджерът на SocialMe Ален Попович. Здравейте и добре дошли в нашето предаване. Вие всъщност не харесвате термина Фейсбук революция, като че ли. Да. Кога и как обаче социалните мрежи навлязоха в вашата сфера, в маркетинг? Социалните мрежи навлязаха, може би, в нашата сфера преди около 2-3 години. В смисъл, все повече потребители прокарват повече часове в споделяне на своите лични интереси, взаимодействат с различни брандове, но като че ли създадоха механизма, в който самия маркетинг да поиска да влезне, защото няма как да пренебрегнем факта, че хората прекарват редица часове, прекарвайки времето в една или друга социална мрежа. Защо не харесвате термина революция? Термина революция, защото просто това е по-различен комуникационен канал. Фейсбук е нещо, което рано или късно щеше да се случи като технологичен израстък, но не бих го нарекал революция. По-точно е нов, различен комуникационен канал, който дава на потребителите възможност да взаимодействат все по-бързо и да скъсяват времето и дистанцията. Целта на маркетинга е да печели доверие и да създава имидж. Как се печели доверието на потребителите на социалните мрежи? Много интересен въпрос. Не всички успяват да спечелят доверието. Най-важното, не случайно казваме, че живеем в ерата на вниманието. Именно ерата на вниманието в социалните мрежи е все по-голямо обхваната и не всеки успява да спечели това внимание. Но това дава на бизнеса възможност да присъства активно. Най-важното е да водим диалог с потребителите, а не монолог. Още редица компании провеждат изключително само монолог. Пускайки своите новини или споделяйки своите продукти, те водят монолог. Но потребителите искат да водят диалог. Те са там, обсъждат техните брандове и говорят за тях. Ние нямаме избор дали да използваме. Въпросът е бранда, ако реши да каже, аз няма да използвам една или друга социална мрежа. Той няма избор, той е вече вътре в нея. Неговите клиенти и потребители вече обсъждат неговия бранд по един или друг начин. Това, което ние може да направим, е просто да сме там, за да може да участваме в определена дискусия. И да се чуе неговата гледна точка. Да, абсолютно. Защото редица са случаи, в които се пускат слуховете за един или друг бранд. Ние трябва да имаме присъствието там, за да може да предотвратим тази случка. Много интересна ваша позиция срещнах в едно ваше интервю. Казвате, че маркетинговото колело се е превъртяло и има едно ново връщане към личната комуникация, като в зората на маркетинга. Какво обаче е специфичното този път при личния контакт с потребителя? Специфичното е това, че потребителя в социалните мрежи е себе си. В смисъл, може би има едно изследване на Михаил Лайпциг, един руски изследовател, който казва, че социалните мрежи като цяло не са нищо по-различно от офлайн живота. Нали? Хората все повече взаимодействат еднакво, както и в социалните мрежи. Но има и един Фейсбук лицемерен синдром. Хората все често виждате, че стават много каузи, много правителства се свалят дори чрез Фейсбук, защото дава възможността на хората все по-бързо да скъсяват дистанцията и да се обединяват в името на една кауза. Защо обаче лицемерен синдром? Защото не всички, които участват, взимат и активна гражданска позиция. Много е по-лесно да натиснем един лайк, join или присъединяваме се към определена кауза, показвайки позицията, че тази кауза е значима за мене, но когато трябва да изкажа истинската си гражданска позиция, няма никакъв. Какви са механизмите за преодоляване, да кажем, на някои лицемерни прояви на част от потребителите и за достигане до техните същински интереси, за това да ги спечелим за нашата кауза, за каузата на съответния бизнес? Аз винаги казвам, все по-важното е емоционално да се обръщаме към потребителите. Именно да водим този диалог и да го водим на емоционална основа. Но няма ли риск тук пък ви да бъдете обвинени в лицемерие? Не предполагам, че няма риск. Защото емоционална същност на самите компании, в крайна сметка всички потребители купуват на емоционална основа. Ако гледаме от маркетингова гледна точка. Така че емоционалният разговор е именно личен. Ние не трябва да водим разговор като някой прес-секретари, просто трябва да бъдем лични и истински към потребителите и винаги говорейки само от наше име.
Добре, бихте ли описали процеса за създаването на един такъв профил на компания във Фейсбук, без да споменаваме конкретна марка, хипотетично? Хипотетично. Създаването на един бизнес профил или под така наречена Фейсбук страница не отнема много. Всеки може да си направи. Фейсбук е направил толкова лесни стъпки, които не отнема повече от половин час. Оттам нататък е, че вече с комуникационните канали, които разполагаме до този момент, трябва да съобщиме на нашите потребители, че ние вече присъстваме и в социалните мрежи и че сме готови винаги да отреагираме и да дадем адекватна реакция на техен проблем или казус, който те търсят като решение на проблема от нас. Въпросът е, че трябва да използваме други наши комуникационни канали, за да кажем, че ние вече присъстваме в социалните мрежи. Но и Фейсбук дава много възможности ние да покажем, че вече сме там и че вече участваме в този диалог. Ако вече сме там обаче, трябва ли да се откажем от постоянното наблюдение на комуникацията вътре в самото пространство? Защото голяма част от компаниите, казвате и вие и ваши колеги в сектора, създават профил, качват новини, но до там се свършва с контакт. Много компании смятат, че достатъчно присъствието в социалните мрежи е достатъчно просто да присъстваме там. Като си създадем един Facebook профил бизнес или Facebook страница, все още въпросните компании не правят разлика между Facebook профил и Facebook страница. Профил е за приятели, страница е именно за нашите клиенти, фенове, а групите са за членове. Това са разликите. Но създавайки една страница, ние просто заявяваме присъствието си. Оттам нататък всичко зависи от нашия диалог. Именно Facebook мрежата е изградена на тип комуникационни канали и диалог. Ако една страница не говори и не се поддържа, нея няма да има кой да я чете. Именно важното е, че нашите новини намират потребителите. Не потребителите намират нашата новина. Ние трябва да започнем да говориме, за да те почнат да участват в диалога с нас. Кои са най-честите грешки? Това предполагам една от грешките, липсата на обратна връзка, на комуникация. Най-честите са грешките мерило за успех. Все повече компании смятат, че достатъчна бройка в фенове е мерило за техния успех. Всъщност това е една голяма грешка, защото използвате се различни маркетингови стратегии. Примерно бизнесът в България все още не е свикнал, че примерно игрите с таг, лайк и комент вече не съществуват от май месец и Фейсбук даде официална забрана за тях, но ние тя ги използваме като че ли най-често, не ние, но повечето брандове, за да привличаме нов брой количество фенове. Но тези фенове в повечето случаи са мъртви души. Защото винаги съм го казвал, Авантата в България е един от най-голямите мотиватори. А важното е да се целиме да привличаме таргетирани потребителите, които най-много взаимодействат с нашия бранд, отколко потребителите само в дадена промоция. И мерилото за успеха винаги са количество фенове. Дали те са таргетирани, това е вече друг въпрос. Но това е мерилото за успеха. Това е най-основната и най-голямата грешка в бизнеса в социалните мрежи. А какво трябва да бъде мерилото за успех? Мерилото за успеха трябва да бъде нашата дискусия. Колко активни са нашите потребители, включвайки се в нашия диалог. Как успешно се справяме с казусите, пиар кризите. Това трябва да бъде мерило за нашия успех. Потребителите самите, те доволни ли са и колко често създават от нашето съдържание така желания вирусния ефект в социалните мрежи. Тогава мерилото за ефективността от вашата работа, от маркетинг дейността, каква е? Вирусния ефект. Колкото повече нашето съдържание достига до повече потребители, толкова по-добре за самия бранд. Добре, покрай листването си на борсата, Фейсбук обяви един списък с най-големите заплахи пред компанията. Малко преди предаването вие му хвърлихте един поглед. Много интересни са тези фактори, които биха могли да окажат влияние върху развитието на основната социална мрежа. Компанията може да изгуби потребителите или да не успее да привлече нови, може да загуби рекламодатели или появата на нови технологии да позволи на потребителите да блокират реклами. Мобилното приложение на Фейсбук не показва реклами. Надолу продължава доста списъка. Как вие коментирате някои от тези заплахи? Какво ще бъде развитието въобще на Фейсбук в близките месеци и години? Фейсбук е предвидил много интересни неща да се случат, които девелоперите имат възможност да тестват и да виждат предварително от самите потребители. Не случайно Дневник е на новия тип
профил, който ще се появи вече официално за всички профили от 12 февруари. Така наречените и страниците ще бъдат екшън страници. Те ще показват на потребителя съдържанието, само което него го вълнува. Ако вие, примерно, обикаляте и сърфирате из мрежата и търсите повече на козметични страници или страници, които ви вълнуват с тематика екология, Фейсбук ще ви показва именно тези новини. Ще мислим вместо нас, но не е ли това един риск от манипулиране, да кажем, на вниманието? Времето ще покаже. За сега не може да говорим. Времето ще покаже. Той именно е предвидил в Newsfeed, вече тръгнаха първите реклами, които да се показват на стената в Newsfeed, което четеме всички новини от всички страници и приятели, защото статистиката показва, че само 8% от потребителите, веднъж, когато станат фенове на една страница, се връщат отново на нея. Именно за това говоря, че нашия диалог трябва да намира потребителите, а не потребителите самата страница или на самия профил. Още едно интересно проучване, което пък не изненадва никого като че ли. Фактът, че нищо не може да бъде изтрито окончателно от Фейсбук. Какви рискове крие това нещо, тази специфика? Наистина не може нищо да бъде изтрито. Фейсбук винаги пази вашите данни, дори когато деактивирате профила си, следвайки, когато се завърнете отново, вие ще получите абсолютно всичките приятели, всичките постове, всичките снимки, всичките статуси, които сте споделяли. Но Фейсбук това го е упоменал в техните условия за ползване и препоръчва на потребителите винаги, когато се съгласяват с нещо или искат да се регистрират в една или друга социална мрежа, ако този факт ги притеснява, винаги трябва да четат условията за ползване. До този момент Фейсбук така работи, това са неговите правила и факта, че потребителите все повече нарастват, скоро ще станат и 1 милиард. Представете си, не показва, че много хора се притесняват от този факт. Но потребителите все повече трябва да се научат да използват настройките за сигурност в самия профил. Фейсбук е дал редица тулове, с които може да ограничим кои хора могат да ни виждат. Дали можем да бъдем публична личност, ако искаме повече потребители да ни четат, или новините само да се виждат от нашите приятели. Може да ограничим видимостта на нашите албуми. Така че хубаво, ако искаме да имаме сигурност за себе си, да използваме правилно туловете за сигурност, които Фейсбук ни е предоставил. Освен присъствие във Фейсбук, какви други маркетинг стратегии трябва да използват съвременните компании, за да бъдат адекватно представени на пазара? Сега така наречени излизат Open Graph протоколи. Именно до сега самите компании мериха успеха си колко потребителя имаме от социалните мрежи, дошли към нашия сайт или към нашия продукт. Важното е тук нататък да разбереме, че трябва да използваме именно такива протоколи, за да може да разбереме какво потребителите правят с нашето съдържание в социалните мрежи, каква група таргет споделя, от какво се вълнуват. Може би наистина това, което сме предоставили на нашия сайт и на нашата онлайн платформа, да не се харесват потребителите и те да не го споделят адекватно в социалните мрежи по начина, по който ние искаме. Така че трябва да все повече да използваме тези механизми, показвайки ни как потребителите взаимодействат с нашето съдържание в социалните мрежи. Това ще ни даде една нагласа какво самите потребители искат от нас и от какво се най-вече се вълнуват. Как се използват тези данни? И трябва ли да има специално звено в отделната компания или да кажем един или няколко специалисти, които да отговарят единствено и само за това, за връзките на фирмата с потребителите в социалните мрежи? Абсолютно да. Social media маркетинг не е нещо, което се върши буквално от един човек. Има редица компании, в които има цял екип за това нещо. В България има ли такива компании вече? Има, да. Има и то са десетки, нали? Все повече се набира тенденция. Но има тук, ние говорим само за Фейсбук. И Твитър е също много силен канал. Може би в България Твитър като брой потребители е много малък, но като потребители вътре в Твитъра, в България са изключително силни лидери на мнение. Значи тяхното съдържание и тяхния мотив и самото тяхно изказване стига до много хора. Така че Twitter е канал в България, който също не е за пренебрегване. Това, което споменавате, не е броя на посетителите, а начина, по който те се отнасят към съответната информация, качена на страницата в Фейсбук или пък на профила в Twitter. Или пък профила в Twitter. Добре, има ли достатъчно подготвени специалисти в България, които да запълнят това звено, което казвате, все повече компании вече откриват
като част от екипа си? Има достатъчно специалисти, но винаги търсенето, когато повечето компании са ориентирани към social media маркетинга, интернет е богато място, в което всеки може да се научи на много неща. В България вече имаме и професионални блогове, професионални групи, които се обсъждат тези проблеми. Нека тук споменем само, че и вие ще имате съвсем наскоро един семинар, който ще бъде посветен и на тази тема. Седми подред, именно редица са такива семинари в страната, които обучават бизнеса как да присъства активно в социалните мрежи. Така че и желанието на хората да присъстват именно по тези воркшоповете определя, че все повече бизнесът се разраства в този сегмент. И има търсене и на кадри. Какви качества трябва да притежава един специалист, за да бъде атрактивен на пазара? Ако трябва да го формулирам в две думи, креативност и свобода. И най-важното да познава правилата на маркетинговите платформи като Facebook и Twitter. Може ли да получи в България добра подготовка или трябва да бъде обучението навън или поне някакви специализации навън да се проведат? Разбира се, че може. В България имаме много добри специалисти, които управляват и редица кампании за чужбина. Така че въобще не е за пренебрегване този факт. Интересно е, че на вашия сайт е представен един аквариум. Аквариума интернет ли е всъщност? Какво представлява? Аквариум е като цяло живот. Рибата в аквариума и нейните балончета създават тази дискусия и комуникацията между хората. Добре, и какво ще бъде бъдещето на тази комуникация според вас, според вашите колеги, наблюденията, които имате? Факт е, че прекалено бързо се развива това интернет пространство и има много, много рискове, а и много опити то да бъде въведено в едни рамки, да кажем, дискусията около акта или преди това в Америка, законите, които също се дискутираха там за ограничаване на интернет пиратството. Ще видим какво ще се случи. Това ще ограничаване на интернет пиратството, в смисъл в една степен е окей, в другата степен взима свободата на хората, това, което говорят и казват и това, което мислят. Не случайен е факт, че много хора, много правителства се страхуват именно от социалните мрежи, защото прекалено голямите истини излизат много бързо наяве и хората създават много голям вирусен ефект. И ако погледнем логично на ситуацията, много компании, голями правителства биха искали да спрат този шум, така наречен за тях. Колкото повече ограничиме дадена информация, толкова по-добре за самите тях. Но технологичният напредък все по-бързо се разраства. Бъдещето вече в социалните мрежи не само пред нашите компютри и персонални ноутбуци, а вече и в телефоните. И ако трябва да охарактеризираме следващите 2-3 години как ще се случи бъдещето, именно то ще бъде пренесено в мобилните комуникации. Така на фризане на Near Field Communication, все повече покупки правени чрез телефоните си, бъдещето в мобилните комуникации. Благодаря ви много за този разговор. Успех желая на вас и на всички дейности, с които се занимавате. Благодаря. Ален Попович за успешния маркетинг в социалните мрежи.